Здравейте, аз съм Стоян. Включвам се от Термиди Хисар, показвам докъде стигнахме. Сложихме ъглови конзоли. Тук очакваме камъка, може и да го направим дървен. Плота. Сега трябва да изработим един цокъл, който ще даде завършик на нещата. Ето е вътрешната част, ще ви покажа. Имам и тук един метален, не знам какво е точно, за някакви коктейли, нещо поддържа, прави хладно, не знам как се казва. Ето ще го покажа отдалече. Много добре се връзва тук. Тропична обстановка. Басейните работят. Bunгалата също. Има хора в тях. Водата е кристална. Джакузито работи. Всичко е лудница. Тук вятъра малко раздухал с нощи нещата. Но нашия покрив си стои. Ето там има и кълбойски вратички. Сме направили. Там вътре в шкафа съм ги сложил. За да се съхранят. Ще ви покажа и тях. Ето тук има нещо за довършване. Няколко плочки. Трябва да си ги довършат момчетата. Слагаме вратичките. Тук освен камък, след това ще има един плот, който ще се вдига и ще се сваля. Ето. Казвам нещата. Малко по-отблизо. Довиждане. До нови срещи!